Какво става, хора? Аз съм Езо152 и това е новата поредица Minecraft Survival, в който аз ще оцелявам. Така, сега няма да правя никакви тупки, ето, сега говоря, всеки вика, защо не говориш на типовете. Ето, доволни сте, сега говоря. И очаквайте, за малко, сега ще видите Minecraft Survival ми. И Minecraft Survival е това, което я правя. Не знам какво прави и след малко идвам Minecraft Survival, аз съм Езо152 и сега и ще видите Minecraft Survival. Ето Minecraft Survival, доволни сте. И сега, ето, започвам поредица Minecraft Survival, както разбрахте тук що. Не знам какво казвам, да започваме Survival. Съберем дърво. Пишете в коментарите дали сте разнимам на Train Simulator 12 с български модове. Не знам, аз клипа съм го направил на Train, само малко интро трябва да добавя и не знам. Както разбирате от интрото, Maniacs Craft Bulgarian Pirate Server. Ами, както разбирате от това, сервер имам. И затова сервер ми е на 1.7.2, аз играя на 1.7.2 в момента, не играя в сервер, защото имам малък технически проблем с сервера на конзолата. И в този сервер играя аз с един мой приятел, който може да идвате да играете, само пишете в коментарите, на който коментара ми най-хареса, ще го отбера и той ще играе в нашия сервер, но трябва да има хамачи задължително. Сега в описанието аз ще дам линк за моят Skype. Приемам всеки. Само като приема някой, поне да ми напише Маняк Езо, защото така ще знам, че поне вие сте, защото много хора могат да ми пратят и аз да не знам кой ми праща и става объркване. Честно казвам, пращайте ми, правете глупостите, каквото искате правете. И сега да си направим кивка, събираем камъни. Общо взето това ще сега. Това ще е тук ще идея. Найдем някакво приятно местенце. Това е място с леглото така. Няма тук часа. Така, надолу ще на мината. Сега само да събера камъни, ще направим камъни неща, камъни дупски, камъни кипки, после съберем въглища, желязо и да се развим. В този епизод аз сега съм решил да си направя къща. Демекейто, започвам къща. Така, събрал съм 16 кама, който ще ми стига. Така, един меч най-важното. Така. Да си направим кирка. Говоря по-силно, защото да ме чувате, ще купувам микрофон. Така въобще не е приятно. Знам, разбирам ви. Не сте доволни от клиповете ми, не знам какво искате. Това пишете в коментарите дали не се чувам добре. Ако не се чувам, какво не правя маняшки неща. Аз съм маняк. Голям маняк. Трябва го запомнете. Кайте на приятелите, че аз съм маняк. Майнак. Не, маняк. Кайте на приятелите, че съм маняк. Така. Ето, събрахме това дърво. После ще съберем това дърво. Много по-бавно става, там има други дървета, тук има тези дървета. Както винаги ще направим голяма къща, ще направим честрум, направим колонина, зелен и Майнкрафт аз ще убия дракона и чак тогава ще прекратим поредица. Така, но това ето така. Започва поредица. Опа, не знам дали искате да гледате аз как събирам дърво. Ама ще гледате как събирам дърво, не знам. Така, събрал съм си дърво, което мисля, че ще ми стигне дърво. Айде малко да.
Но поне два пака да се бъде, и готин. Не взимаме преди това. Два стака и 11 дано. Влизаме в нашата хубава прекрасна пушичка. Но все. Наблизо май видях все. Така че няма имаме проблем с нощта. Ами хубавото е, че като умра мен ме станва точно докато. Ето, вижте, ето ми се в момент като умра. Когато тук имаше добова, имаше все. Сега къде съм? О, за какво? Къде за тези все? Хубаво байн, прекрасен, мой на бъдеще. О, какво виждат моите очи? Това е прекрасно, голям повод, който е прекрасно. Ето си направим пристанчите, прекрасно. Нещо. Така, не го отели. За първо, видим, че се съберем храна, не ме интересува на път, защото не може да се го убия. И аз за тази цел ще ви това посе. О, убихме ми! Пържок! Дай пържок си изпече. Добре. Още две. Развитие хора. Не гледай. Има хубавата ширича. Дупка. Моя Майнкрафт ще използва много различни темни, картуци, маняшки... Говоря маняшки диалект. Всеки маняк ще ме разбира, но който не е маняк, да не ми гледа клипър. Абе, шегувам се, всеки ми гледа клипърта. Клипърта ми за всеки. Кой му? Накрая на клипър няма да ви такова. Не съм толкова лош. Може да има малко подобно. Не, няма да има. Чим. Няма да има. Кой? Не съм написал. Ако гледате 5 годишни таскова, ще на вашия патриот, ще ми затворят канала, ще ми изтерят регистрацията, ще ми бандата, какво ли не ще ми направят. Така че не искате да тракам по-добре. Така. Виждате? Майнкрафт. Игра с пиксели. Игра с пиксели. Още една свиня. Желам за този игра с свиня. Кой знае колко хора да търси свиня? Така че това не е. Тук имаше овце, така че май няма имаме проблем с спането. Но май ще има проблем с спането. Защото не мога да намеря овце. Където имаше 5-6 овце, не знам къде ще имаше телепортна. Оу, какво виждат моите очи? Цели са това или не? Виждат ме, там да се отцепя. Втората вълна. Третата вълна. Аз ще видим. Виждате колко бързо събрахме вълната, но не знаехме къде е имало овцето. Така, вие писта да направим добре да разпочнем. Няма да се. И хора, това ще е за този клип, защото трябва да го ремвам, да качвам. Какво ли какви глупости трябва да правя в момента? Това не бе. Видяй точно, не ми проверяй клипа. Така ще е спързо. Ето моята дупка. Не, загубих си дупката. Не. Къде ми е дупката? Знам къде е. Файно. Оп! Защо винаги падам тук? Това си го запазя. Добре, да помина. Да, ето. Дайте това. Дайте си някой, която не е нищен камен. Така. Но преди това пайте е лего. Оп. Оп. И лего е. О, е. Малко се запиша.
Много лошо. Там супер като пат някакви домите ще ги дадат. Това път си. Ей, ти певна в началото. Така, да кажем. Продаваме. Нищо ви не виждате, нали? Така, вместо едно събрах 3. Вие нищо не виждате. Така, може да направим пешка. Сега вече ще виждате. Виждате, нали? Нали виждате? Вече виждате. Навънка се стъмва, нека на очица. Пуснал съм командите за всеки случай, ако там нещо да стане нещо лошо, там зомбита, зомбита, стане нещо тия глупи, да умрем. И такива, дано да не се случва още в епизод, така легнахме. И ето това вече ни е нашия чекпоинт. Ето, добро утро. Така, пържолите да се пекат както винаги бързо. И това ще е за този епизод. Хора, чепете се, защото ли слушате. Това е епизодът. Коментирайте, много мразя клипите с коментари. Задължително трябва да коментирате. Задължително коментирайте моите клипове. Това бях. Аз, SG152. Харесайте клипа, абонирайте се, станете приятели, казвайте с мен. Това е новият ми канал. Аз бях SG152 и довиждане.